Това може да го направиш на човече. Не го драскай. Добре, ето. Давай сега Божана. Отдолу напиши Божана. Нищо, това е като рисунка ще стане. Добре. От Божана отдолу. Б. Пак ли от? Да. Не, напиши Б преди това и ще стане Божана. Вече имаш от. Два пъти от. Добре. Черта. Така. Така. Бо. Защо сега не го можеш? Жълто е ужасно. Супер е. Ана. А. Н. Защо така го кривиш, бе? Абе. Пиши ли го? Пиши го. Нищо. Така е по-красиво. По-артистично, разбира се. Айде сега напиши отдолу датата. Не знам. 21 април. 21 ли е днес? 23. 22. 22. Искам ти да го Какво е днеска? Не, искаш ли аз да го Любо, кажи днес какво е? Виж. Чакай бе, на къде? Що не го накрило? Днес ден на земята. 20? Или утре ден на земята. 20? Какво е? Кой от вас? Едно. 21. Модата веднага прихвана. Аз ги пиша малко на обратно цифри. Нищо. 21 април сега. А? Искаш ли ти да го напишеш? Не. А. А? П. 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 Р. Р. И. И. Л. Браво. Опа. Браво. И годината. 2013. Това може ли някой друг да го... 2, 0. Аз ще казвам цифрите, ти ще годината. Двойка. Накрая след април. 2, 0, 1, 1, 3. 3. Това е годината. Супер е. Чакай. Браво. От тук нататък почвате да четете. Може ли? Чакайте. Чакай да стана и да снимам. Айде. Спрете малко да скачате. Готово.